Coprate muchachos. Bate, cara. Cola pra mim, cola pra mim. Bate. Колко би къса тук? 11. Заставай, шоре. 8, не? 8. Не остане много, Не стане. Колко ще остане? Къде бачка, малка. Как ще остане? Чай да ли другия колега копре? Копреш, колега? Копреш, работиш ли? Работиш ли? Бачка ми. Бачка ми, Ани. Я ти пия едно дърво да те видим как чепиш. Браво, я те видим тебе. Че втория път, те беше по-бърз. Кое? Той отгоре чукана, аз не намеки тук. И аз къде съм? Чакай, той не събри. Той събри. Копреш, колега, нещо се излагаш, ме. Преси има, колега. Виж какво те премерчо. Виж кефрена, виж този какъв чеп. Я те видим тебе, колега, бардата малко ще се, а? Не се. Лаки, бу. Виж червен став. Има страшни нещо. Чапато мапато ни ба. Костане, колега. Радва ни дама. Защо Костане, ще слезе ли? Ще пътни. Удари се от дървото. Айде, колега, защо се излагаш тия? Я спя едно дърво. Камерист номер 1. Я дай още един път. Вземи на мен един чала. Или един так, по-сташ купа. Дай пари на човека. Простак. Давай. Вземи. Един так, кенци. Дай да вземем голямото бое. Нямам пари. Mirčo, čaj Pepsi? Нам стинки. Дай, я ще ми уверя, да. Бина, я ще ми вера. A do ciebie? И едната с. Ale taką mam daj. Бинай. Чао. Ой. Jechaj, bo Ти ми так. Аре, колега, аре, не са така стягай се малко, аре, бе. Наживо си, бе. Да те видите хора как бачкаше. Ще ти пише, Ама тази брада май ще е фърля тук. ще ти покаже, тази барда е огирана, как ще фърнеше. Тук май става. Да ти дам, ще ти дам номера да те вика тези хора, бе. Где се звука, бе. Не се звука, защото ще ти дам номера на тези хора. Ama i za Mirčo? Това е райчева? Не череп, ма череп. Не, Пепси, чо. Череп по бебо. Пепси, бе. Това е Рена. Аз към Пепси, бе. Аз към Пепси, бе. Къде? Кенчо, бе. Не, с камерата покажи. Покажи. Къде там Пепси, но там, ама... Те малко свърши малко. Какво го пия? Вземаш ли момче? Трябва си имам колегата, ще му дам номера. Тъй малко не става. Я да те видим. Оу! Виж, как чепи играе. Ти можеш ти. Я да те видим, ти когато чепиш да играеш. Ще ти дам бонус точка, ари. Я чепи играй. Давай! Шатка. Голяма сливка има то се. А? Голяма сливка. Голямо само. Момчета, да гасна малко камерата. Набачкам малко и аз набачкам. Ай, гаси. Ай, ще гасе. Гаса ти видео. А? Малко не избирам аз. Чай да покажа на този. Колега, гаса. Правиш тук себе си има екстри. Правиш те и те.